от Италия, но сте от Румъния. Не чувам аплодисменти за румънският екипаж! Второ място имам удоволствието да съобща в този изключително тежък, но престижен клас за екипажа отново от Румъния и отново изпитание. Мусияно Меленте. Сега, ако искат да ме чуват, ето ги, те се познаха момчетата. Congratulations! Не чувам вашите аплодисменти. И сега следва нещо много по-лесно за изговаряне. Чувам в слушалката. Я да чуваме кой сега е номер 1. Смесен екипаж! Румъния и България! Фонтана Панайотов! И... Костин Фонтана. Костин Фонтана, Кирил Константин Панайотов. Айде, коце! Фонтана и Константин Панайотов. Честито, момчета! Браво! Представители на румъно-българската или българо-румънската дружба. Едно българско знаме да видим! Браво! Момчета, развейте горе българското знаме! Сега моля